Minecraft на Minecraft. Излеземе сървъра. Добре. Сега. Не видим кой сървър ще не се падне. Още колко ще чакаме? Добре. Малко странно, но искам да ви по-бързо, понеже не искам да губя времето от минути, че според мен 10 минути там колко 11. Добре. Аха. Къде падна? Спална бъл. Хуя. Къш! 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 Ти ме бутна. Ей! Граваман! Ще се върна! Не! Аз така. Нищо. Добре. Какво правиш, ба? Идиот. Сега. Не. Защо? Къде му? Ще се стигна на гола. Граваман! Граваман падна. Ей! Идиотче! Не! Граваман! Добре, още един път да загубя и се махам от сървъра. Казвам ви. Това вече инат беше, бе. Ту инат? Не. Краве, мляко, май меню. Добре. Казвам. Това ни прецак. Това ще отивам в друг сървър. Аз бъде къде натиснах. Пак става този сървър. Едно, две, три заведи. Бълтемайн. Донет напиши. Дон. Какво пишеш? Това е скъпано. Става. Може би. Така че... Бе. Бързо. Върви къщата да го грабиме. Клампа в тази къща. Тъпо. Добре.
Здрасти. Hello? Гонят ми полицайите. Не е време да се говори. Полицията ни гони. Ео. Панда баба! О-о. Ой, там ми е набо. Тут килот. Онде там е моя набо, а не. Коста! А? Коста! Пецакахайте! Чингезата! Не! Искам... Как искам да го убия? Ма не стана. Много работя стават хора. Ама такава си работа, разбрах ли? Просто ужас. Ужас! Това тук е къвто и да е сервер. Ще повърви. Добре. Тук сервер не знам колко ще потвърди. Но не е хубаво да забиеш. Ей! Не ме замесвайте. Пак е този сервер. Фауна е като ми проби. Сега ще си го върна тъпкано. Не бия тебе. Келеш. Последно кой биете? Това биете. Не, мен стъпвай. Париха ме. Отдъхнах си. Ще се крия. Гледайте. Добре. Ето ти материали. Само остави. Ей! Тилей! Тилеш мъсен. Ама тука. Това не ти е 5-6. Занимаваш с велик човек. Аз съм Брайан Милтън. Не се заряждай по гледачка. Я не се заряждай. Ще убия сега на момента. Ще успея ли? Ей, ще успея ли? Не стана. Зомби! Здрасти! 1000 меса. Кой иска меса? Крипър!
виновен. Ей! Що си кажеш за мене? Отвъде ми вратата. Крипъри, атака! А ти що не ме помагаш? Ей! Не бий мене! Ако съм ви виновен аз? Потъмна доличка! Я не го прекръщвайте! Край! Махам се от този съглас. Така приключваме.